Среднощна акция на РЗИ и полицията в заведение за хранене в София. Спазват ли се противоепидемичните мерки? Каквото зависи от нас, ще направим. Ще стоим колкото е нужно. Жълт код за опасно ниски температури, обявен за цялата страна. Има ли опасност от измръзване? В САЩ сенатът ще гласува по втори импичмент на Доналд Тръмп. Какви са очакванията за вота и обществените нагласи в страната? Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Среднощна акция в София, полиция и здравни инспектори проверяваха за нарушение на противоепидемичните мерки в ресторантите. Екипите чакаха с часове пред заведение в столичния квартал Люлин, за да установят има ли нарушители. Още в първия ресторант с спуснати завеси не пуснаха веднага служителите на МВР и РЗИ. Наложи се да изчакват известно време преди да влязат на проверка. Оказа се, че нарушение няма. Вътре бил само барманът, който освен, че записвал поръчките, приготвил и храната за вкъщи. Проверихме изцяло. Не се установиха клиенти. В случая осигурени са дезинфектанти за плоти и повърхности. Имаше само едно лице, което беше вътре. В случая е барманът. Евентуално, ако има клиент, да предостави храна за вкъщи. Екипите провериха и няколко заведения в столичния комплекс Люлин. В едно от тях около полунощ бяха забелязани няколко души, но дълго време инспектори и полицаи уточняваха дали са клиенти или хора от персонала. Каквото зависи от нас, ще направим. Ще стоим колкото е нужно. В момента ситуацията е, че изчакваме. Възможно е вътре на персонал, но е възможно и клиенти. Няма как да установим нещо, което не сме видяли. Затова ще изчакаме колкото е нужно. Проверки ще има и през тази нощ. А сега към данните с коронавируса. 966 са новите случаи с COVID-19 в страната за изминалото денонощие при направени 11164 теста. Това означава, че 8,65 на 100 от направените тестове са положителни. Расте броят на хоспитализираните, те вече надвишават 3300. А 3571 души са вакцинираните в петъчния ден, с което общия брой на вакцинираните българи е 74694. А според имунолога професор Андрей Чурбанов, тази част от хората, които са прекарали вируса, няма да се заразят с новите варианти на COVID-19. Факторите, които водят до повишаване на заболеваемостта, са факторите на околната среда, самия вирус и неговата инфекциозност и човешко поведение, обясни пред Георги Любенов пулмологът доктор Александър Симичиев. Хората, които се сблъскат с вируса, изграждат много по-добър имунитет, отколкото тези, които се вакцинират, заяви професор Андрей Чурбанов. Според доктор Александър Симичиев обаче, поствакциналният имунитет има предимство пред преболедуването. Първо не ни излага на рисковете от преболедуване, защото аз ежедневно се занимавам с хора, които след преболедуване имат остатъчни изменения. След вакцинално не съм видял до сега. И второто е, че високите нива на защита, макар и в много тесен спектър, само спрямо спайк протеина, в определен процент от случаите предпазват и от вариантната инфекция, която вече наблюдаваме. Всичко това е на база антитела, измерване на антитела, така. Защото това е нещо, което се мери. По отношение на клетъчния имунитет не е така, защото той е дълготрайната част. Трябва да се знае, че организма образува антитела, когато има нужда от тях. По думите на доктор Симичиев, България изостава по отношение на вакцинацията. Той посочи като добър пример Израел, където имунизацията вече дава резултат. Сред хората, които са вакцинирани, те са преобладаващи от по-големите възрастови групи над 60. И там имаме активно намаляване на частотата на хоспитализации, на тежките случаи, на смъртните случаи включително. И това вече е видно. Там само 10% много ортодоксални отказват да бъдат вакцинирани. Няма как да ги задължат, но 90% ще бъдат вакцинирани и ще разбереме в март месец какво ще се случи. По думите на професор Чурбанов, ако хората са прекарали вируса, няма как да се заразят с новите варианти на COVID-19. Приключи изслушването на кандидатите за делегираните европейски прокурори от България. Процедурата следи Иво Никодимов. Добър ден, Иво. Ясен ли е вече изборът?
Добър ден. Все още изборът не е ясен. Буквално преди минути приключи изслушването на последните петима кандидати. В рамките на 3 дни и половина прокурорската колегия на ВСС се запозна с мотивите на 35 кандидати за поста делегиран европейски прокурор от България. В 14 часа прокурорската колегия ще се събере и ще започне да обсъжда това, което е чула от кандидатите, да гласува и да класира. Трябва да предложим на европейския главен прокурор госпожа Лаура Кьовеши за одобрение 10 делегирани европейски прокурори от България. Ако някой от тях не получи одобрението от европейския главен прокурор, тогава ще бъде предложен за одобрение следващия в класирането. Така че теоретично всеки един от 35-те, които се явиха, би могъл да стане европейски делегиран прокурор, независимо от това как ще го класира прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет. Европейските делегирани прокурори ще работят под ръководството на наблюдаващ прокурор от Европейската прокуратура и по никакъв начин няма да бъдат подчинени на главния прокурор и няма да се подчиняват на указанията, които биха могли висшестоящи прокурори тук в България да им дават. Те ще правят разследвания на престъпления, свързани с финансовите интереси на Европейския съюз, с злоупотреби с европейски фондове и с европейски средства. В момента, в който започнат да работят, ще поемат и тези разследвания, които в момента са на производство, т.е. например разследването за злоупотребите с средства, които ОЛАФ установи при закупуването на автомобили от Министерството на вътрешните работи, може би ще бъде едно от първите разследвания, които ще бъдат поети от делегираните европейски прокурори в България. Благодаря ти, Иво Никодимов. Премиерът Бойко Борисов заедно с финансови министър Кирил Ананиев и заместник регионалния министър Николай Нанков са на инспекция на пречиствателна станция в Ямбол. Те изтъкнаха какви инвестиции са направени в инфраструктурата, но са отпуснати и средства за хората. В областта на пенсиите само за мандата на правителството са направени разходи в размер на 52 милиарда лева и ако сравним 2021 спрямо 2017, ръста на разходите за пенсии е 3 милиарда и 400 милиона лева. По отношение на... Наред с пречиствателните станции, залите, булевардите, кръговите, където говориш, и 3 милиарда и 400 милиона, което е 37,2% ръст. Това са цифри. А по отношение на разходите за персонал на публичния сектор, като тук не се разбира само администрация, това са учители, лекари, социални работници и така нататък, са похарчени 33 милиарда лева, което от 2021 спрямо 2017 е ръст от 3 милиарда и 300 милиона лева, ръст около 62%. Наред с всичките срутища, свлачища, където изчистихме, които заварихме и ремонтираме в момента, мисля, че това, което каза, е предостатъчно. ГЕРБ е изчерпана като политик и хората искат промяна. Това заяви лидерът на БСП Корнелия Нинова в предаването Денят започва с Георги Любенов. Нинова посочи и че няма разминаване в политиките на БСП и президента Румен Радев. Нинова заяви, че няма намерение да бъде кандидат за президент на БСП. Според нея партията й е направила сериозна промяна вътре в себе си през последните 4 години и сега целта на левицата е да бъде първа политическа сила. Показахме през тежка промяна, че можем да се борим с задкулисие, с зависимости вътре при нас, така както искаме и да управляваме в България. Да скъсаме с този модел на скрити договорки. За ГЕРБ силата през всички тези години е разделението и противопоставянето. Не обвързвам резултатите от парламентарните избори с издигането на кандидатурата за президент. Каквито и да са резултатите, ние ще си номинираме кандидатите за президент и вице-президент, ще си извървим кампанията, ще се борим за тяхната победа. Предизборната кампания и за парламентарните, и за президентските избори е в ход от близо година. Това заяви министърът на транспорта Росен Желязков в предаването на Георги Любенов. ГЕРБ има самочувствието, че е успяла през тези години да осигури необходимите условия за социално-икономическото развитие, допълни още Желязков. Естествено, че нашите политически опоненти ще се стараят да ерозират доверието и това е видимо от последните години. Не, че ГЕРБ няма грешки. Силата на ГЕРБ и силата на премиера е, че
съумява да признае грешки и съумява да стяга редиците чрез признаването на грешки и чрез доброто взаимодействие с обществото по отношение на мерките, които се предприемат тогава, когато се видят слабости. Тази бърза реакция е много важна в политиката. И към капризите на времето, рязко падат температурите през почивните дни. Очакват се нови и на места обилни снеговалежи. Жълт код е обявен в цялата страна заради мразовитото време. В планините ще бъде изключително опасно. Въпреки студа обаче, не липсват туристи. На какво трябва да обърнете внимание, ако все пак сте решили да се качите в планината? Сега ще ни каже повече Надежда Цинцърска. Добър ден! Добър ден! Изключително студено ще бъде през идните дни. Температурите през цялото време ще бъдат минусови. Днес очакванията са стойностите да достигат от минус 6 до минус 1, а по високите части на планините до минус 15. Вятърът също ще бъде силен, на места ураганен и има голяма опасност от измръзване. А с новите снеговалежи, които се очакват през новия ден, има вероятност за образуване на снегонавявания. Заради застудяването, планински спасители съветват хората да не предприемат походи в планината, но ако все пак решат да го направят, чуйте какво съветват. Въпреки минусовите температури, туристи в планината не липсват. Перфектно е. Нищо, че е студено. Малко се загряваш. Като караш малко, става много топло и важно е да има слънце и да е приятно. Добре се обличаме, това е. Термобельо екипи, както виждате. Добре се оборудваме. Препоръката на спасители е хората да не влизат дълбоко в планината, както и да избягват високите части, тъй като опасността от измръзване е много голяма. Най-важното е да имат няколко ката дрехи, да не са облечени с супер дебела дреха, по-добре да е няколко ката, нали, хубава дреха. И когато усещат, че много вече им става студено, просто да не спират да правят упражнения. Важно е хората, които са решили да се разходят на чист въздух, да преценяват добре дали ще могат да се приберат на време на сигурно място. Храна задължително да имат с тях, вода, нещо сладко така, което да може по-бързо дали да им даде енергия. И заредени батерии. Това е най-важното. Батериите да са им заредени на телефоните. А заради високата лавинна опасност, съветът към скиорите и сноубордистите е да не излизат от очертанията на пистите. Припомняме, жълт код в цялата страна, голяма опасност от измръзване. Благодаря ти, Надежда Цинцърска, за опасно ниските температури, които се очакват в цялата страна. Жители на Варна излязоха на пореден протест срещу изсичането на боровата гора в местността Коджатепе край града с цел строителство на над 40 еднофамилни къщи. Те смятат, че сечта там е незаконна, защото гората е защитен зелен пояс за борба с ерозията и свлачищата в района. БНТ първа информира за проблема в края на миналата година. Изпратена е и протестна подписка от жители на селищно образование Горна Трака до Европейската агенция по околна среда. Прокуратурата, а и всички заинтересовани институции, с която те сезират за проблема. Още информация сега ще разберем от Елена Георгиева. Добър ден! Здравейте! Протестът тук, въпреки студеното време, продължи до преди малко. Хората са силно обезпокоени какво ще се случи с Боровата гора, след като в края на миналата година 4 декара от нея бяха изсечени. Сега те се опитват да спасят останалите 53 декара от нея. Тук преди 70 години, след голямо наводнение, започва залесяването на този терен срещу ерозия и евентуални свлачищни процеси. Всички изградени по този начин гори се водят защитени от урбанизация територия. И като такива, те трябва да присъстват в общия устройствен план на Варна, само че там те са посочени като зони за ниско застрояване, казаха протестиращите. Хората дори са заснели и документ, показан от горски служител тук при първата сеч миналата година, където се вижда, че районът е защитна гора, но при тяхна проверка в кадастъра установяват, че тя е със сменен статут и се води като гора за добив на дървесина. Всичко това провокира тяхното притеснение, тяхното недоволство. Да чуем какво казаха още те. Скандално е, първо. Значи, предстои да бъде изсечена 21 декара гора. В тези 21 декара гора се съдържат няколко хиляди насъждения. Това е първото, което. И да решите да не правите оценка за въздействието и доклад за вредата върху околната среда, това е пълен абсурд.
Това е първото. Другото, което е, когато те си пишат решението, разглеждат друг вид дърводобивна гора, а това е защитна гора, изградена по проект за борба с ерозията. Няма нищо общо с това, което те са написали. И най-скандалното е в това, че всичките отпадни води от 44 къщи ще ли да бъдат заустени в непосредствено близкото дере. Дере няма. Това е скандала. Дере няма. Ами според мен няма. Това, което се случи в Аспарухово, е някакъв по-лег вариант от това, което ще се случи тук. Кого сте сезирали? Кого ли не? Вече и прокуратурата. Става въпрос за много сериозна измама. Измама от кого? Нека прокуратурата се задейства. Този общ устройствен план, кога е взето решение да станат частни имоти? Как е станало това? По информация на Изпълнителната агенция по горите, Боровата гора включва 33 имота, от тях 31 са към горския фонд, а другите два са извън него. Имотът с изсечените 4 декара е частен, а според общия устройствен план на Варна е урбанизирана територия, където се предвижда застрояване до 30%. Другият имот е частна гора, има изсечени дървета, но това е направено с цел, за да се подобри състоянието на другите дървета, казаха от агенцията и добавиха, че към този момент няма други разрешения за сеч в тази местност. Това обаче притеснява хората. Те очакват адекватна реакция от страна на подписките, която са изпратили. Благодаря ти, Елена Георгиева, в пряко включване от Варна. Фрапантен случай в поликлиника в Русе. Наводнени помещения, студ, мокри тавани и рушащи се стени. Така изглежда сградата на действащата поликлиника. Защо? Лекари, пациенти и община не могат да намерят решение. Сега ще разберем повече подробности. В медицинския център здравна грижа получават хората от двата най-големи квартала в Русе. Зад тази врата обаче те са принудени да чакат за преглед на студено сред напукани стени и падаща мазилка. А лекарите се оплакват, че не могат да опазят кабинетите си от обири и вандалски прояви. Разбити прозорци и откраднати брави са нещо обичайно, затова монтирали видеонаблюдение. Помещението е общинска собственост и въпреки сигналите на лекарите за отблъскващите условия в него, отговорът през годините е един и същ. Пари за ремонт няма. Грозно изглежда. Тече отвътре. Имаше на времето лекари, ама сега не знам дали има. Но лекари има и в кабинетите си преглеждат пациенти. Доктор Нериман Панджар се грижи за здравето на над 2000 души. Сред тях е Кемиле Еюбова, която зъзне, докато чака за преглед. Трябва да има вид, като додим, да седнем, да има кушетки, нещо и тук малко топлина, например, то направо лед. Ето седнах тук духа. Аз съм доволна от лекарката и от сестрите. Те грижат за нас, пък да грижат другите за тях. Плащаме си найема и поддържаме колкото можем, но тия големи течове, които са по стените, те тръбите са изгнили, наводняваме се непрекъснато. Най-големият проблем обаче е канализацията, защото е неправилно проектирана. За да се оправи, трябва сериозна инвестиция, но понеже помещението е в жилищен блок, съседите не са съгласни да участват финансово. Много пари искат, никой не иска да дава общите пари. За здравното заведение отговаря Общинското дружество Медицински център 1. Не поемат никакъв ангажимент за ремонт, нито за тоалетните, нито за чакалните, нито за външната мазилка. Хиляда пъти сме ги информирали, вдигат рамене, няма ли пари и толкова. Управителят на Общинското дружество доктор Стоян Стоянов обясни за БНТ, че се опитват да правят козметични ремонти, но усилията им понякога остават на празни. Преди време поправили покрива на здравния център, но съседи посадили там домати и той отново протекал. Освен това в договорите за наем с лекарите е включена клауза да правят сами текущите ремонти, затова и наемите им не са високи. След като екипът ни подаде сигнал за състоянието на здравния център, от общината се ангажираха да извършат проверка, за да видят как могат да подобрят условията както за пациентите, така и за лекарите. Даниела Димитрова от Русе, благодаря ти.
Започна изграждането на изцяло нова кислородна инсталация в общинската болница Свети Мина в Пловдив. В пика на корона кризата лечебното заведение изпитваше затруднения и пациенти сигнализираха, че работещите животоспасяващи апарати не стигат за всички. Ще бъде ли готова новата инсталация за очакваната трета вълна от разпространение на COVID-19? Ще ни каже сега репортерът на място Николай Решинов. Добър ден! Добър ден! Болница Свети Мина, пред която се намираме и ние, бе подготвена да се превърне в първото изцяло COVID лечебно заведение в страната. Именно състоянието на старата кислородна инсталация обаче бе една от причините това да не се случи. Добрата новина е, че в последните дни в болницата почти няма лежащи с диагнозата COVID. Това е подходящия момент да започне спешната подмяна на кислородната инсталация и така лечебното заведение да е готово за очаквания нов трети COVID пик и евентуалното рязко увеличение на броя на нуждаещите се от болнично лечение. Вижте още. 30-годишната кислородна инсталация ще бъде подменена в цялата болница. Така при нужда кислород ще стига до всички лежащо болни. Не вярвах на очите си, че това може да се случи. Важно е да има, всяка една болница трябва да има една такава система. В момента инсталацията се монтира в бившето COVID отделение. В него повечето постове са били несъвместими с апаратите, с които се подава животоспасяващ кислород на пациентите. Имаше случаи, когато от 10 поста на целия етаж могат да бъдат ползвани само 2 поради несъответствие в накрайниците, поради нефункционалност на старите постове. Ние като болница трябва да имаме готовност за всякакъв вид ситуации, които не са изключени. От земетресени изварени ситуации до болести, вирусни, пандемии, ние през цялото време трябва да бъдем в готовност, но ние нямаме никаква готовност сега. Кислородната инсталация трябва да бъде готова до месец. Тя струва 75 000 лева. Средствата са осигурени от дарители. И към COVID-19 по света. Европейската агенция по лекарствата ще ускори процеса по разрешаване на модифицираните ваксини срещу заразата, а Световната здравна организация не изключи нито една хипотеза за произхода на вируса. Къде облегчават и къде затягат карантинните мерки, вижте в следващата минута. Европейската агенция по лекарствата ще се опита по-бързо да даде зелена светлина на модифицираните ваксини. Според представител на агенцията не би трябвало да се налагат продължителни и мащабни проучвания, като идеята е, че препаратите принципно работят, но трябва да се провери доколко ефективни са срещу мутациите на щама, които се разпространяват по-бързо и са по-заразни. Според Световната здравна организация, мисията в китайския град Ухан, откъдето тръгна пандемията, дава възможност за по-доброто й разбиране. Тази мисия няма да намери всички отговори, но добави ценна информация, която ни доближава до това да разберем произхода на вируса. Мисията ни позволи да разберем по-добре първите дни на пандемията и очерта областите за следващи анализи и проучвания. 17 експерти от Китай и 17 специалисти от 10 държави работят на терен в опит да разберат повече за това, откъде е тръгнал новият коронавирус. В началото на следващата седмица се очаква подробен доклад. А по света различни държави затягат и разхлабват карантинните мерки. В Гърция след Атика още 2 района са под строга карантина до 22 февруари. В Белгия от днес ще работят фризьорските салони и зоологическите градини. В Дания и Кипър са планирани протести срещу COVID-мерките. А сега към времето. В студиото е вече Ева Кикерезова. Отнес ще научим повече за капризите на времето. Здравей, Ева. Здравейте. Оправдаха се очакванията за много ниски температури и тази сутрин. Най-студено беше в Драгоман, минус 14 градуса, в Разград, минус 11, в София, минус 10. Най-топло беше в Сандански, минус 4 градуса и в Пловдив, минус 5. Много студеното време ще се задържи и през деня днес и утре, като отново дните ще са ледени или иначе казано с отрицателни дневни стойности. Очакват се и валежи от сняг на места интензивни, а подробности след малко в прогнозата. Благодаря ти, Ева. Гледайте прогнозата за времето. Веднага след това и спортните новини. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!